Апаратите за кръвно налягане Sendo са клинично валидирани и лесни за употреба, за да ви осигурят клинична точност у дома. Ползването на правилния размер на маншета е важно за точното отчитане. За да определите правилния размер, измерете обиколката около най-широката част на ръката. За прецизни измервания избягвайте консумацията на алкохол или кафе поне 30 минути преди измерване на кръвното налягане. Постоянството в часа е от решаващо значение при измерванията, така че се уверете, че мерите кръвното си по едно и също време всеки ден. Седнете удобно на стол. Поставете лявата си ръка върху маса в леко присвито положение. Не кръстосвайте краката си. Дръжте стъпалата си плътно на пода и гърба си изправен. Поставете маншета на ръката, като центърът на маншета е на нивото на сърцето. Sendo – клинична точност у дома.